и е уникална платформа YouTube, защото... Си да не ме кара да топна с крак в момента. Ерин, прекаляваш! Ви по дяволите. Ерин! Спри! Ерин, спри, върни се! Ерин! Хубавото на YouTube, според мен е също, че можеш да си говориш каквото искаш. Курво, ще отрежа пръста с резачка за пури направо. Да, вика, пиян ли си? Викам, дай спил съм 3 литра уиски. Пия в колата, я подлакат, вика тако. Ще направо, викам, ще открадна дъщерята от Милано, Лиам Нисън, прекалено лично пет. Ако предаването беше в телевизията, щеше да изглежда по абсолютно същия начин. Ти би ли приел всъщност? Обмисляш. Да, бих приел предложение, което обаче... Аз съм техната до змиите. В което обаче да не ни се бъркат в... как да кажа, то не е сценарий, защото нищо от този сезон не беше по сценарий. То си